Да, не извинявай, само покрите. Та, настъпи дълго очаквания момент на обявяване на победителите. Както знаете, журито избира два екипа, които са равностойни. Няма първо и второ място. Равностойни са наградите. И затова ще ги обявим по азбучен ред. Освен това, публиката също избира един екип. Вече го знаете кой е победителя, кой е проекта, защото гласуването приключва в 18 часа точно и публикувахме снимка на екрана с резултати. Започваме с наградата на публиката. Всички я знаете, това е проектът Smart Vehicle for Software, Smart Vehicle Software for Reducing Pollution. Сега, само да уточним как процедираме. Първо предлагам да сложим медалите. Да, медалите. Да. Добре, обаче трябват асистенти. Ето господин Илия Горанов от журито. Ще връчи медалите. Да, той е награда на публиката. Добре. Да, дай ми това, че дам сертификация. Или ги не наше Добре. Едно по едно. Право. Ви окичват. Така. Не, така, така, взимаш. А, това е. После да кажа, след като дадем всички награди, трябва да си направим задължително обща снимка на всички участници и на журито. Така, допълнителни награди и малко уточнение към тях. Всеки отбор получава сертификати от софтуерния университет, с които сертификати може да се обучавате безплатно при тях един семестър. Сертификатите трябва да бъдат поимени и да ги надпишем, така че вие помежду си разберете кои от тях ще ги ползват. Освен това, получавате, тук сте 4 човека, двама от вас получават ваучери от Networks, да обърнем да се види към камерата, за безплатен 6-месечен абонамент за цифрова телевизия и за интернет. Те също трябва да... имената на колегите, които ще ги ползват, също трябва да бъдат записани, за да им се обадим, да знаят кой точно ще използва тази услуга. И колегите, които помагат за обща снимка с отбора. Също цялото жури. Не може ли? И стоите там, да. Как да решим? Да, застани тук. За всички наградени също така има и чанти с чаша на НАСА, допълнителни стикери, черни фанелки, които са за победителите, такива като на журито. Точно. Можем так да ви ги дадем? Ай, не сега. Да, няма. Не е проблем. Ето мами. Парите за надписване на този за ваучер. Така, класиране на журито по азбучен ред на проектите. Два проекта, както казах, равностойни. Първият е Degradable Plant Containers на отбора Super Proteins. Моля дамите да заповядат. Кой ще им връчи медалите? Thank you.
На дамите, тъй като не са от Русе, няма как да използват услугата на Network, затова даваме сертификати от Софтуерния университет за безплатно обучение за един семестър при тях. После също ще уточним имената. Както и останалите победители, имат чаши с стикери, черни тениски за победители, както и две книги дебели от предоставени от Софтуерния университет. Едната е култовата книга за алгоритми, която се казва как точно да програмира и равна плюс плюс алгоритми, другата е въведение в програмирането с C-Sharp. Така, продължаваме нататък. Вторият награден проект на журито е 2020. Flying Crow Earth Cleaner. Моля колегите да заповядат. Медалите. Заедно с медалите колегите получават 3 ваучера от Network за интернет и цифрова телевизия за 6 месеца. Те ще си ги разпределят както решат, както и един ваучер за безплатно обучение за един семестър в Софтуерния университет. И разбира се, чаши на NASA, черните тениски за победителите, стикери и така нататък. Благодарим, да. За останалите си отбора. За останалите три отбора има по една книга от Софтуерния университет, въведение в програмирането C-Sharp и алгоритми и структури от данни, т.е. култовата книга за алгоритми. Не сме ги разпределили обаче кой за коя е. Какви са вашите предпочитания? Аз съм такова. Извинявам се. Окей, добре се разбирате. C-Sharp, кога да я получиш? Да, обща снимка ще направим, обаче... Журито, ако иска да сподели нещо с участниците, да даде коментари, препоръки по техните проекти, какво могат да подобрят, за да станат по-успешни. Може да кажем някои неща. Със сигурност относно ФРЕК, бих споделил мнението на господин Милко Маринов относно това да се фокусирате върху нещо много в началото ограничено. Това ще даде много бързо обратна връзка и тогава може да разширите малко диапазона, мое мнение.
Относно Венера. Венера също е интересно приложение. Идея може да е, примерно, да, за да се разшириш комьюнитито, може да направиш нещо като възможност, където хора да създават квизове на тая тема. И по този начин да може да имаш рейтинг, по този начин със сигурност се увеличиш комьюнитито. Като идея, не знам, някой друг да има нещо коментар. За AirSight приложението коментирахме, да. Така консолидирахме се около концепцията, че е добре да се помисли повече за офлайн, отколкото за онлайн режима. Тоест да не изисква наличието на интернет и да не изисква наличието на GPS. Сега няма да коментираме по-конкретно как технологично да стане, мисля, че и сами ще се ориентирате как да стане. Смятаме, че е възможно и би било доста по-приложимо на практика. Тъй като, както коментирахме, полетите, на които има интернет, особено в Европа, не са особено много. Но иначе определено идеята и концепцията е доста интересна. А и другото, което ми се искаше да споделя аз поне, мисля, че колегите от журито, останалите също са на такова мнение, обръщайте, няма да коментирам конкретен отбор или конкретно представяне, но наистина обръщайте внимание на представянето си. Това е нещо, което, да не кажа силна дума, но ще бъде, винаги ще ви помага за напреде и в професионално развитие, в лично развитие, в абсолютно всичко. Възможността, умението да се представите ще ви помага страшно много. Това е нещо, което се учи, нещо, което се тренира. Не е нещо, което... Да, окей, сигурно, като всяка друга работа, има хора, които им се отдава повече и хора, които им се отдава по-малко, но тренирайте го, защото ще ви бъде полезно. Този бял празен слайд означава покана за обща снимка. На всички участници, членовете на журито... Къде ще правим? Ами тук да направим. Ако успеем да се съберем. Защото може би ще е хубаво на основа на университета. Искате ли да направим обща снимка на